Хора, здравейте! Това е първ тест. Не знам кое му е трудното да седнеш покрай езерото в един хубав слънчев пролетен ден и да запишеш подкаст, ама е странно, нека си го признаем. И има вятър. И след като направих тест на звука, се оказва, че всъщност се чува доста добре. Та за какво искам да си говорим? В интерес на истината, аз докато се чудя какъв е смисъла на всичко, което искам да правя, или докато изобщо търся и искам да създам такъв парадокс или не, но той изчезва. Понякога става въпрос просто да грабнем вълната. Понякога просто трябва да правиш нещата така, както ги усещаш, когато ги усещаш. Сега е един такъв ден, в който мога да отделя време за това. И от доста време исках нещо да кажа, но отново го усложнявах. А те нещата понякога са много прости. Та каква е темата? Темата е всъщност нещо много просто, но на всички понякога ни е много трудно точно това да живеем живота, без да се самобичуваме. Как да го обясня по-точно? Какво имам предвид да живеем живота? В главата ми преди малко го формулирах, но отново изчезна. Това значи, че живота няма да е перфектен. Това значи, че трябва да правиш нещата преди да си готов. Това значи, че трябва да продължаваш да правиш нещата. Общо взето това по-скоро е, може би, едно намерение. И целта ми е всъщност да покажа това, че е достатъчно просто да продължаваме. Искам просто да го напомня. И искам да продължавам да го напомням. Ако кажа, че при мен всичко е перфектно и че моят живот е перфектен, ако кажа, че не правя грешки, ако кажа, че по някой път не се чувствам адски уязвима, ако кажа, че понякога не ме е страх, ако кажа, че понякога имам отговорите за всичко, ще излъжа, ама много сериозно ще излъжа, аз не искам да го правя. По-скоро ще кажа, че може би в един момент спрях да споделям каквото и да е, защото се почувствах сякаш някъде греша. Почувствах се, може би, притисната от външния свят. Несигурна. Въпросът е, въпреки някои съмнения, да продължаваме. Защото това означава да си стабилен в себе си. И признавам си, в един момент спрях да споделям, защото не искаш да си уязвим, не искаш да... Просто не искаш да се разкриваш. Но това, което промени гледната ми точка, първо дадох си време. Дадох си време да усетя нещата. Напоследък си давам време и да... Тоест, правя го, но гледам да не се самобичувам, гледам да не се обвинявам. Гледам да заглуша този вътрешен критик, който не стихва. Винаги е там.
И да, от миналата година до сега, не искам да ставам негативна, искам просто да го запазя позитивно. Но от миналата година есента се случиха някои неща и аз знаех, че отново това ще бъде малко по-неприятен период. Опитах се да не бъда толкова емоционална, но и знаех, че трябва да го почувствам, трябва да си позволя тези емоции, но може би малко по-осъзнато, малко по-различно. Сега нищо не става като по сценарий, особено в този случай. И когато загубиш близък, но първо самото изречение да не си толкова емоционален, да го преживееш осъзнато, няма как да стане, защото ти трябва да имаш правото да скърбиш. Това е нещо нормално и няма как да избягаш от него. И тези изречения, всичко това, което обяснявам, просто няма как да се случи това е също един вид отказ, да приемаш реалността такава, каквато е, колкото и да не искам да го призная, колкото и да го осъзнавам, колкото и дори да го казвам, не става така. Та просто през последните месеци се превърнах отново в един наблюдател, може би. И отново имах интересни проблясъци за това как да намираме сами смисъл, как да подреждаме себе си, частите от себе си, без да се губим в другите хора. Да е по някакъв по-здравословен начин. Защото ако ти си видял нещо в човек от среща, то си е част от теб. Понякога другите ни служат като огледало. Въпросът е да осъзнаваме това и да градим здравословни връзки, а не да се губим един в друг. Та имах интересни проблясъци и дори не знам откъде ми изникна, но реших да това чувство и тази емоция, това, което видях и изпитах и просто реших да си го татуирам, колкото и смешно да звучи. И в Инстаграм споделям много повече. Понякога се опитвам да споделям такива моменти. И другото, което е това, което как беше сега? Аз съм най-несериозният подкаст. Това е просто разговор. Може би някой има нужда да чуе, да се почувства разбран, да види, че не е сам в нещо. И това е нещото, което ме движи, което винаги ме е движило, което ми е много важно всъщност. И това е причината, поради която споделям лични неща. Това е причината, поради която изобщо споделям каквото и да е. И осъзнах, че не трябва да спирам да го правя. За мен да промениш един човешки живот е едно мислене и да вдъхнеш на някой лъч и надежда е много за мен е достатъчно. Ако до един човек е достигнал в правилния момент, аз ще мога да спа спокойно. И няма да спра да го правя. Не мога и нищо
Това ще бъде един процес, може би, който ще документирам все повече, но цялото нещо, което сега ме накара изобщо да действам и да направя това и да споделя тези неща, е защото две неща. Припомних си какво съм правила и най-вече видях защо съм го правила и оказа ефект върху мен самата. В случая просто видях книга, която съм чела преди 3 години и някак си имах нужда. Това беше, честно казано, това беше един спомен в Инстаграм и просто отново прочетох написаното, което съм си подчертала и явно имах нужда в момента отново да си го припомня и просто искам всичко това да е и като напомняния, и като да вдъхнови някой. А другото, което беше пък беше отново спомен. Не, всъщност търсех нещо в телефона си и просто се спрях и прочетох един цитат, който не съм споделяла. Този цитат не съм го споделяла, но това отново показва моята личност, в какво вярвам аз. Аз вярвам в хубавото, вярвам, че съм позитивен човек, вярвам, че въпреки кашата в главата ми понякога се опитвам да намирам винаги хубавото в живота. И знам, че там ми е силата и знам, че имам тази енергия. И ще дам личен пример, защото последните години приключих дълга връзка. Аз си тръгнах и това ме накара да се срещна много сериозно със себе си и с най-големите си страхове. Един от които смея да кажа, че успях да преодолея, това е самотата. Да не ме е страх просто от мисълта, че съм сама, че съм някъде сама или изобщо хора, които имат такива травми. Сега не искам да наблягам на такива думи като травми, не съм психолог, но когато растем и сме деца, има такива ситуации, в които ние сме още малки, случва се нещо, чувстваме се несигурни и то дава отражение после върху нас в годините напред. Дори да не е било умишлено, дори никой да не е искал. Това са просто обстоятелства. Всяко дете, когато е малко, минава през такива. Това е реалистично и така. И това беше една от моите травми. Сега няма да казвам книги, но мисля, че беше тази на Луис Хей за 5-те травми. Там са описани. Но, както се казва, неволята учи и аз винаги съм знаела, че това е един от страховете ми. И живота ме вкара в много интересни... Просто случиха се интересни моменти и обаче си казах, че точно тук е момента да се отърва от това. Просто не исках повече да имам тези страхове. И към днешна дата мога да кажа, че където и да отида, в която и да отида точка на света, аз нямам този страх, че ще съм сама. Аз вече свикнах да бъда сама със себе си и това е нещо много хубаво. Мога да отида на ресторант сама, мога да пътувам сама и е страшно готино. Една различна свобода. Преди дори не можех да се разхождам сама, без да имам някаква цел крайна. Нямах това спокойствие, нямах това търпение.
И така, това е за сега. Може би в някой друг епизод ще споделя за намерението. Даже може би, тъй като се е случвало да споделям неща от личния ми дневник, може би ще прочета нещо, което написах за намерението. Но ще видим. Днес е слънчев ден, пролетен, топъл. Пожелавам ви така да е и в сърцата ви и да не губите вяра. Бъдете позитивни, намирайте хубавото и се радвайте на живота. Всичко, което имаме е тук и сега.